И здравейте, приятели, в днешното клип ще ходим на язовир Тръстиково. Запазили сме 9 сектор, ще ходим за еднодневен риболов. Сега не знам много какво да кажа, защото още спа. Ей тук някъде е колата. Ей там. Ей сега тръгваме и ще се включа някъде по пътя на някой отбивка или по пътя. Аре, приятели. И ето, приятели, първа риба. Рибата е около 8 кг, амура. И сега ще го пускаме. Ето го. Ей, сега ще се включим. Добре? Я да видя. Давай. Сега пускаме. Рибата изляга сама. Убихме го на 24 мм топче, тая гърнаца. Ай, приятели. И, приятели, на язовира е страшен ужас. Троен рън стана, та се развива. Оная откачихме тук, вкарахме един шаран. Е, виж какво става. След малко се включим мазаляке. И ето, приятели, втора риба, пускам я около 6 кг, защото и другата риба. Ай, занимай, приятели. Ето, мазаляк стана на язовир Тръстиково. Айде, приятели, бягай ви. Сега, спреме клипа. И, приятели, трета риба хванахме. Пак е шара на около 5 кг. И сега ще го пускаме. Да ми наведе баба си. Алко, скоро да го пасне. Малко... Добре, да ще правим клипа и пак ще го пусна. Да. И, приятели, ето трета риба хванахме. И сега ще я пускаме. Да стане по-голяма и да дойде хвана. Ай, приятели. Нямаме бойца от водата. Спирам мазаля. Ай, бе. И, приятели, след един час борба, вижте какво голямо животно хванахме. Той е около 15-16 кг според мене, че и повече. Сега ще го теглим и ще го видим. Ай, приятели, седаме. И, приятели, сега ще теглим тази риба. Нет 15,8, 16 и... Добре, 15 кг риба. 15 кг е. И сега ще снимаме. Ай. Готово ли? И, приятели, ето е 15-ката. На язовир Тръстиково има нов рекорд. И сега ще я пускаме да става още по-голяма. Моя нов рекорд. Ай, приятелче. Давай. Давай да те пускам откъде си пошла. Пускаме я. Ето я. Ай. Още се заклещих. Ай, приятел. Бягай. Половина на трактора от топче с пъпък пайна. Айде. Приятели, панахме 6-та риба. 5-6 кг пак. Ей, вижте. Няма вайца в водата. Преди малко хванахме 15 и 500 някъде рибата. Някъде толкова се и сега една 5-6. Ей, сега вкарваме и тъй. Ай.
И ето, приятели, пета или шеста риба за деня. Мисля, че пета. Пускам я. Стане по-голяма. Айде, приятелче. 5 грама си. Стане 25. Айде. Чао, приятели. И, приятели, както виждате, няма въдица от водата. Тъкмо тази да тръгнем да опъваме. И веднага се фана още една около 7 кг. Сега ще я изтеглим и ще я вкаем след малко. Ето фанахме 6-та риба на тайгър с 24 мм. Рибата е към 6-7 кг. Ето я. 6-та риба. Имаме 3 откачени. Направо мазаляк, няма нито една въдица от водата. Докато хвърлим, докато я върнем и то вече е ударило. Не беше нали. Просто няма време да ви снимат. Опа. Заклещите ми за малко. Ето е рибката, страхотен. Айде, давай. Да доведеш баба си. И, приятели, фанахме 7 риба за деня. 9, значи рибата е около 8 кг, да. 8 кг са шаране, сега ще ви го покажем. Ето го. Виж какъв красавец. И сега ще го пускам, яри. И, приятели, 7 риба за деня. Голяма борба излезе 15 минути, рибата е 8 кг. Ето я. Такъв красавец, такъв жълт. И го пускаме да доведе баща си. Вече ловим само с една въдица, защото веднага докато пънем, веднага докато върнем лодката и то вече се е фанала риба. И няма как да действаме с 3, а действаме само с една въдица. Ей го красавеца. Айде, приятели. И ето, приятели, това са топчетата, на които днеска хващам. Особено на тайгърнаца ги убиваме на 24-ки. И на ерера фащаме, слагаме и заливаме захранката с ликвида. Атракта, тук 15-ката фанах на 20 мм атракторал с крилбери поп-оп. Снежен човек. Нищо не съм рязал, така го оставих. Так му вкарах въдицата. Ние вече ловим с една въдица, защото много риба има. И ще се включа и вече ще ви покажа рана, ако хванем риба. Защото сменихме малко тактиката с по-големи неща. До след малко. Ето, приятели, няма и 2 минути, откакто хвърлихме въдицата. И гледайте какво става. Полудяла. До след малко. И, приятели, ето пак хванахме голяма риба, около 12-13, това са 6 грама. И ето, приятели, дигаме рибата сега. Охо, 13 и нещо. Еми рибата около 12 кила, някъде толкова. Ето, 12 и нещо. Ето, сега ще се спръсти. Ето е 12-ката, 12 кила е малко. И сега ще връщаме, откъдето е дошла. Ай, приятели. Опа! Четещо. Ето избяга, уловена е на атрактора от 20 мм с пайнапъл 15 мм по-насеничо. Чао, приятели, за сега. И, приятели, нашия риболов на язовир Тръстиково приключи. Имаме 8 извадени риби и 5 изтървани. Най-голямата риба за днес е 15,500, втората е 12 и третата е към 8 кг. И изтървахме там 2-3 големи риби също и 2-3 по-малки. 3 големи риби изтървахме и 2 малки на сектор 9. Според мен се получи доста добър риболов. Наистина много добър риболов. Даже по едно време бяхме само с една въдица, защото веднага докато вкараме, докато върнем лодката и веднага удряше риба. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайк, сабскрайб, за да има още такива клипове. И приятели, до скоро!